Причините да организираме тази дискусия са всъщност две. Първата от тях е очевидна. Тя е свързана с появата на европейска рамка за създаване на национални стратегии за интеграция на ромите и изискването страните членки до края на годината да създадат нови или да актуализират наличните си стратегии за ромска интеграция, покриващи периода до 2020 година. Времето за планиране и за отговор на това изискване е твърде малко. До края на годината има 7 месеца. В нашия български контекст един от тези месеци е ваканционен, а втори е изборен. Това означава, че реално имаме с по-малко от 5 месеца време да бъде извършен процесът на планиране, актуализиране, създаване на нов български стратегически документ за интеграцията на ромите. Втората причина да организираме тази среща е, че процеса на пренаписване на българския стратегически документ за интеграция на ромите съвпада по време с процеса на подготовка на други важни за страната национални документи, които могат да предопределят приоритетите на публичните политики през следващите 10 години. Тук става дума както за националната програма за реформи, за националният план за развитие. Този процес в известен смисъл съвпада и с началото на процеса на програмиране на европейските структурни фондове за следващия период 2014-2020 година. На този фон, според нас, е изключително важно не само да бъде обсъдена пътната карта, по която ще бъде дебатирана и създадена или актуализирана националната стратегия за интеграция на ромите, но и да се гарантира, че тази стратегия ще бъде част от националните приоритети на страната за следващите 10 години. Защото вижте, в България според една статистика има около 170 стратегии на национално ниво в различни сфери на обществения живот. Ако ромската стратегия е една от тях или просто една от тях, това не гарантира успех. Важно е тази стратегия да бъде част от 3 или 5 големи национални приоритета за следващите 10 години, за да може да се надяваме на някакво позитивно развитие. В противен случай има риск следващото десетилетие да бъде загубено десетилетие за ромската интеграция. Така че според нас задачите са две. Да изградим адекватна, да създадем условия за диалог, който да помогне за създаването на адекватна стратегия за интеграция на ромите и след това да има механизъм да сме сигурни, че политиките за интеграция на ромите са част от и имат ранга на национален приоритет.